Макар зимата да отмина, грипът все още върлува в Разградско. На територията на областта между 21 и 25 март са били установени 34 нови случая на остри респираторни заболявания. Най-засегнати са децата от 5 до 14 годишна възраст, като при тях са регистрирани 22 случая. 7 пък са заразените бебета до 4 години. При тинейджерите и младежите до 29 годишна възраст има 4 случая, а един е заболял във възрастовата група от 30 до 64 години. Оказва се, че най-устойчиви срещу респираторни заболявания са хората над 65 години, тъй като при тях няма регистриран нито един случай на грип или проблеми на дихателните пътища. Към момента през кабинета на регионалната здравна инспекция в Разград са минали 30 души, които са били имунизирани с противогрипни ваксини.